Здравейте, аз съм Кристиан от NTS, система, с която може да продавате събитията си лесно както на каса, така и онлайн. NTS е създаден за да улесни работата на организаторите и да предостави на потребителите лесен начин да закупуват билети. В това видео ще ви запозная по-детайлно с NTS и офис панела, с който работи всеки организатор. Нека започваме! На началната страница ще видите каталог с предстоящи събития на всички организатори. Тук може да филтрирате събитията по градове, за да намерите това, което търсите по-бързо и лесно. Всяко събитие ви отвежда към публичният профил на организатора, където се показват всички негови събития и подробности за тях. Този профил е напълно оптимизиран за продажби. Процесът на закупуване е максимално улеснен в две стъпки. Първата стъпка трябва да изберете или място от зала, или брой билети от ценова политика, в зависимост от събитието как е създадено. На следващата стъпка трябва да въведем кратка информация и да изберем един от 5 начина на плащане, без излишни стъпки, които да ви губят времето. На този етап създаването на профил в NTS става по запитване. Заинтересованите организатори могат да се свържат с нас чрез формата за запитване. Член на нашия екип ще се свърже с вас за насрочване на презентация и създаване на профил. Организаторите влизат в офис панела чрез бутона за вход, където имат достъп до всички необходими инструменти за управление на събитията си. Всеки организатор разполага с профил, а всеки профил поддържа различни роли за екипа на организатора – администратори, модератори и касиери, всеки със своите специфични правомощия. Офис панелът включва различни страници и инструменти, които може да видите отляво. И така, първият етап е репертуар. Тук вие въвеждате информацията за вашите събития. Като идеята е, че едно събитие може да се проведе на различни локации и на различни дати, затова няма смисъл да го въвеждаме всеки път. Имате основна информация като заглавие, описание, плакат, опция да добавите и снимка за социални мрежи. Като NTS предлага и много интересен инструмент с изкуствен интелект, който ви предлага няколко опции за описанието. В NTS организаторите могат да взаимодействат помежду си, като споделят репертуари събития. При създаване на събитие може да изберете при кой организатор да отидат приходите от онлайн продажбите. В секция програма организаторите управляват своите събития, от създаването и редактирането до управлението на детайли за всяко събитие. Всяко събитие има допълнителни опции, като статистики, копиране на шортлинк, проверка на билети директно от вашето мобилно устройство, комуникация с публиката, може да смените и статус. От тук влизаме и в режим продажба на каса. Касиерите могат да селектират места, като за селектираните места могат да ги заключват или да ги продават. Може да добавяме бележки за заключени места, както и иконки отгоре за по-бърза визуализация на местата. В режим на продажба на каса имаме опция да вземем информация за клиента, да изберем сегмент или да попълним ваучер за отстъпка. Добавянето на събития става в няколко лесни стъпки от бутона плюс. Първата стъпка трябва да изберем репертуар, след което избираме дати и час. На следващата стъпка имате възможност да създадете събитие с избор от място от предварително създадена зала или с избор от ценови групи с капацитет по ваша преценка. Ако залата е разделена на сектори, в таб цени ще може да добавите различни цени за различните сектори. Тук може да търсим локация или да изберем от вече използваните локации. Като на следващата стъпка в таб цени си добавяме и ценовите категории. Последната стъпка е шаблон за билет, като може да изберем шаблони от вече добавените ни. Следваща е секцията за продажби, която предоставя детайлна информация за всеки аспект от продажбата на билети с опция за филтрация по канали оператори, по статус или за определен период от време. Всяка поръчка има допълнителна страница с детайлна информация и допълнителни опции. Може да проследите транзакциите по поръчка, да комуникирате с клиента или да изпратите билета наново. В секция статистики организаторите имат достъп до подробен анализ на приходите, продажби по канали, оператори, събития, ваучери и други, както и възможност за филтриране по конкретна дата или период от време. Може да проследите най-ефективните начини на плащане, процентно съотношение между двата канала онлайн и каса, да разберете кое събитие се продава най-добре. В баланс организаторите разполагат с два портфейла в евро и лева. Тук може да проследявате приходите си от онлайн продажбите с пълна прозрачност по отношение на транзакциите и таксите на системата.
Отдолу в табличен вид виждате постъпленията по всяка една транзакция. Тези в сиво са за събития, които все още не са приключили. А тези в бяло са за събития, които вече са се осчетоводили 48 часа след края на събитието по вашия баланс и вие може да си ги изтеглите. В страница Документи системата ви генерира автоматично протоколи и фактури за взетите такси. Може да си ги изтеглите по всяко едно време. В секция Настройки имаме няколко подтаба. В главни имате системна информация за вашият организаторски профил. В раздел за онлайн продажби може да добавите или обновите вашата контактна информация за социални мрежи. Това улеснява клиентите да могат да ви намират и комуникират с вас. Също така тук добавяте и политики, с които потребителят се съгласява преди покупка и настройки за фактуриране и изтегляне. В раздел Публичен профил може да публикувате и отпубликувате вашият публичен профил, да добавите описание, профилна снимка, за да изглежда по-добре вашият публичен профил. Разделът Интеграции ви позволява да добавите ID-та за проследяващи пиксели на Facebook Meta и Google Analytics, което е фантастичен начин за анализ на трафика и продажбите от вашите събития. Това ви дава допълнителна подробна информация за поведението на вашите клиенти и ефективността на вашите маркетингови усилия. В идентичност на бранда, една от най-вълнуващите функции, вие може да персонализирате чекаут прозореца с лого и цветове на вашия бранд. Това е страхотен начин да запазите вашата индивидуалност за по-голямо доверие на вашите потребители. В секция Зали системата позволява създаването на неограничен брой зали през инструмента Дизайнер на сцена. Всяка зала може да бъде дубликирана и изтривана. Тази функция е изключително мощна за организаторите, които искат да имат точни планове на залите, разделяйки местата на различни сектори с различни цени. В ляво са инструментите, в дясно са настройките на работния плод. Залите могат да бъдат хибридни, такива с седящи места и такива с региони, с капацитет. И на почти същият принцип като зали, системата ви предоставя възможност за създаване на персонализирани шаблони за билети чрез дизайнер на билети. По същия начин отляво имате инструменти, отдясно имате настройки на работния плод, като тук работим в милиметри. Всеки от инструментите се добавя чрез праволачване. За инструмента текст от падащото меню може да изберем какъв ключ да добавим за този текст. Примерно да бъде заглавие на събитие. Информацията, която виждате тук е тестова и тя се подменя веднага след генериране на оригиналния билет след продажба. Имате опция да добавяте различни ключове с различни настройки и още няколко полезни настройки. Entaze дава страхотната възможност да управлявате ваучери и ценови политики, за да предложите специални отстъпки и да привлечете повече посетители на вашите събития. Настройвате ги според вашите нужди и стратегии за продажба. В секция ваучери може да генерирате неограничен брой ваучери с уникален код и различни правила, при които могат да се правят отстъпки. На същия принцип, както ваучерите с ценовите политики, организаторите могат да предложат различни видове отстъпки, от които потребителят ще има опция да избира при покупка на билети, с различни правила, при които те да важат и детайлни настройки. Сегментите позволяват на организатора да персонализират и анализират трафика на продажби от различни канали. Тази функция е ключова за разбирането на това откъде идват вашите клиенти и как да оптимизирате вашите маркетингови усилия. Достатъчно е да създадете вашите сегменти и при копиране на шортлинк да изберете за кой сегмент да бъде шортлинка. Съответно за всеки сегмент шортлинковете са различни, така вие може да ползвате различни шортлинкове за различни канали или рекламни кампании. Благодарение на нашите решения за интеграции може лесно да превърнете сайта си в виртуална каса, независимо от технологията, на която е правен. Първото ниво на интеграция е чрез Embed код, който идва в две теми – светла и тъмна, за да съответства на дизайна на вашия сайт. Този Embed код ви позволява да вградите информацията за събитията ви директно на вашата страница, като по този начин клиентите ви могат да разглеждат и закупуват билети без да напускат сайта ви. За потребителите на WordPress има и разработен плагин, който улеснява интеграцията на събитията от Entaze във вашия сайт и предлага по-детайлна настройка. Също така, Entaze предлага и разработени уиджети за Elementor за още по-голяма гъвкавост и персонализация при показването на събитията ви. За разработчиците и по-технически ориентираните потребители, Entaze предлага и достъп до API и PHP библиотеки, които ви дават пълен контрол върху начина, по който вашите събития се интегрират и функционират във вашия сайт. Благодарим ви за отделеното време и проявявайте интерес към Entaze. Нашата цел е да направим процеса по закупуване на билети по-лесен и по-ефективен за всички участници. Посетете нашия уебсайт или се свържете директно с нас, за да научите как може да работим заедно. До скоро!